Нещо не... А, оправи се. И какво става, хора? Това е нови клип, който от много време е нямало клип. Защото бях на работа, бях на рали, бях началник. Какъв началник бе, мухло? Виж какво пише, бе. Е, това си ми... Пише, бе? Ай, да пише да... ми баджовите от ралито. И аз имам бач. Значи имаш такъв, аз имам такъв. Я, я, какъв имаш? Дай, дай, я да. Ще ги видиш. Организатор. Да. Е, аз съм макшал пък. До година ще взем, ако искаш. Ще взем. Ако искаш. Имаме кутийки. Скоро ще отваряме кутийки. Заради да. То спаш да чакаме. Да знаеш. О, ще отваряме гама туки. Снимаме играя на къмпи актив и то взлиза. Е, но и аз. Не, я ки скинуват. Има бе. А, P250 зимов бомба е. Тама той ще се падне. Аз кози, ако не взема най-глупа е скин, както става винаги. Не има, не има. Да. Няма, много ти бе, долу бъргите. Много ми, нали? Много. Какво е да играеш на Dust 2, бе? Мене ми умръз на този мап. Аз съм бог на този мап, човек. Да, аз играя Мираж. Каче. Да играем 2 в 1. Ми гледай стрима, човек, и има кой да ми казва какво трябва да... Ей, сега почва... Здрасти, Ванка! Дане, кой беше почва? Мутра! Дане, ти беги, кой беше? Какво? Дане, ти беги. Да, какво за Дане, ти беги? Кой беше? Ми питай го. Това е мутра, да беше. Има... Колко има? Клипове, бат. Има 25 абоната чека. Кой е мутрата е? Кой е мутрата е бог, бе. Ох, поговориш ти. И ти отзаря му бият. Супер качество. Да, 5-10. Трябва да загрявка, аз стои ми и още CS ли съм играл от колко време. Как не мога да го оцелиш, бе? Не мога, че е. Супер слаб съм става, аз се знам. Кой ти, бе? Сещата. Warm up for players. Waiting for players, де. Ех, мере, дай. Waiting for players, мек някой лепно. Чакаме човек. И мой да не започне да се игра. Охо. Нямаме вече скин на тек девятката, както виждате. Заради него. Ами защото мислех, че ще даде някакъв по-як скин, пък то даде супер глупав скин, човек. Карай, тя ж девятката обикновена яка. И защо няма никой бебе? Купи си броня. Нищо не си купя. Що бе, купи си броня, бълнак. Мале, един костюм. Два заеба. Ух! Заболяма! Взема му ясно! Ай, нашия! Ой, нашия ще умре! Ако умре... добре! То се лоха! Написа го сам! Добре, бомба заложихме, взехме пари. Аз го знам къде е тяхния, веж, дойде от стълби. Това ти е 1.6, братле, аз си ги знам, работи не от CS. Кажи шокта и тя. Битвейн! He's Битвейн! Do you hear me? He's Битвейн! Акула... Първата вратка и че? Еми, че? Ух! Какъв лангшот ми вкарат. Добър ден, Мутро! Добър ден, Ванка! Компа ми заби. Пак си деш маш. А, ранкер. Как Мартине. Смет? Оу. Компа ми заби. Браво. Саш са ресни сигурно. Опа. Иване, сабим. Ще са ресни. Телефон активен ли? Не. Копаем. И сега копаем днес, не? Okay. А, не, не, не. Упрай са.
Заради него пак щяхме да чакаме. Винаги на късмет го ударя. Въй бахти късмета, бахти лъка, братле. Пак ми заби. Нещо ми става на компютъра. Слабе. Това не е бокс. Аз What the fuck, как си се опили пиеса? Аз го знам, че ми става нещо, братле. От два дена нещо сам таря. Е, ударя ми, е. Найс. Аз знам, че ми става нещо на компютъра, че трябваш да го оправим днеска. Вика, май ще играя първо. Какво да взема? Флашка... Флашка. Go B, please, go B. Окей. Та послушат, да знаеш. Е, слушат му, е, всички ти сме бъде. Да, аз ти казах, що послушат. Давай. Ох, мале, каква глава. Много поздрав от Мухамед имаш. Сериозно? Те, ти ще му трябва. Сегува. Ай, докато са флашна ти. Някой идва от тука. One mid, low HP. One mid. Добре, най. А, да лиши само един? Yes, we. Nice. Като не ми бъгва компютъра върви, брат, лей, взем ми врат всичко. На мене клипа ми забила, ако снимам. Не знам що, само клипа забила, нищо друго. Иначе аз играя само с 120 FPS. Аз играя сега с 100, брат, лей. Кода ти кая, компютъра ми става нищо. Е, снимаш? А? Аз аз обикновено играя с 250 някъде. Магазинам става 120, не пиша. Мари, и на ще ми събира. Саме, пето как? Нашите флашки нещо чували ли сега? Давай, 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 давай. Давай. Мали, не знам. Ча да застрелям нашия, братле. Та може ча да стрелям и ча да убия нашия. Те, то нещо няма стане. Мен, гол план. Що ние в началото на рунда? Ей, нашия завод. Ниш няма ти казва. Знам, бе. Safety long. Ей, нашия го намери. Ване, английски ли си знал, бе? Айс, good job. Защо си фърлях? А, като бе. Много се купав. Дяли как си фърлих АВП? А, като. А, като да е АВП, то аз ги бъркам. Да, що не си АВП? Наши, братле, тъй хубата. Бам, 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 бам. Да, аз като играя, никой не става. Ти видях ли с какви играх? Ооо, ние ги изнесахме, бе. Нали видях ли те с какви играх? Абе, сте, братле, те се самоубиваха взаимно, коляха се, братле. Ти какво мислиш? После, що съм падал? А, аз стана много светли от лица в кулата. Аз се оцелях с добри пуня, братле. Да, че с добри оцели, аз с някакви... Тай план, какво шот? О, я да я взем един джолю. Извънземни бяха моите. Не, не ми трябва джоли с камакто. Да! Идвам! Къде е? Колегата избяга. B, man, B. Okay. No problem. Hehehe. Fuck.
Too low tunnel, too low tunnel! One more! Careful! Nice, man, nice, nice. Top tunnel, top tunnel! Nice! This is beautiful. Party! Wonk, wonk, man, wonk, wonk! Okay. Pisa cara escorar, rui. Plant. Oh. One city and one A site. Hmm, so last for late sake. Eh, AVP. Nice. Let's go, my brothers. Flashback. I'm throwing smoke. Let's go, smoke this time. Smoke. One is A. One is A plant at left box, near left box. Well done, it was here. Go be.
Моле. Сори, сори. One HP, man. One is box. Let's go. Be clear. Terrorists win. Bomb has been planted. Dobre. Ей, пакле, пакле, защо е, защо правя сам такива соулски работи? One B, one B. In a tunnel. Nice. Someone need AVP? I need AVP. I drop it. I buy gun for you? Three T spawn. Okay. That is clear, three was this one. Safe? Maybe safe? Yeah, nice idea. Okay, I see. Fuck! You had information about him. Plant was clear, they were T spawn. I think you should plant. Let's go! Hey, kwa ma butna, bae? Би трябвало да. Oh my god. Nice. Умива на това, бе. Nice, nice, man, nice. Plan. Сещам, че пак ще ми забие компютъра. Не знам, що ми забил. Де да ми забил компютъра вече.
If we win 16-4, someone should be grown up. Их не знал. Ааа, уляхта, брат ли. Эх, че ли мисли. Блин, есть часа някъде, кучето мръс. Ма стресно. Мид. О, абе, тук нямаш или някой, бе? Ой, той е АВП. Where is he? Окей, we won it. We will defeat the Metalith. One is middle. One middle, one middle. City, city. One is A-plan. A clear, A clear. Double doors. Sorry.